Тази година през август се очаква средните температури да бъдат около и над нормата, която за равнините е между 21 и 24 градуса, за високите полета между 18 и 20 градуса, за планините между 13 и 17 градуса. Най-ниските температури през месеца ще бъдат между 13 и 18 градуса, а най-високите между 35 и 40 градуса. В по-голямата част от страната месечната сума на валежите ще бъде около нормата, която за равнините и високите полета е между 30 и 50 литра на квадратен метър, по Черноморието между 20 и 35 литра на квадратен метър, за планинските райони от 50 до 80 литра на квадратен метър. През първата половина от месеца времето ще бъде предимно слънчево с температури около източната половина от страната и над климатичните норми. В часовете около и след обяд ще се развива купеста облачност, но валежи ще има на малко места, ще бъдат с петнист характер и краткотрайни. По-голяма е вероятността за такъв тип валежи около 5-6 и около 10 август. Те ще бъдат последвани и от краткотрайно захлаждане. През втората половина от месеца по-голяма е вероятността в по-голямата част от страната да бъде слънчево, с температури по-високи от обичайните, ще бъде и сухо, почти без валежи.